фестивалите корени от миналото дават силни криле за бъдещето. В това ще се убедим на 8 май в Благоевград. Един непреходен символ на здравия български дух, творческата мисъл и на родолюбието отбелязва 145 години от своето основаване. С преклонение и признателност ще чистите им празника на Националната хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска. 18 часа е началото на тържествения концерт-спектакъл. Корени от миналото, криле за бъдещето. Мястото е зала Яворов в Благоевград. А поканата е от ръководството и учителския колектив на този утвърден български просветителски център Национална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, бивша Солунска. С подкрепата и медийното партньорство на Българската музикална телевизия Родина.